първо иска да стана каратист. И имаше някаква програма, където може да отидеш за 2 месеца в Шаолин. И аз аз се побъркам. Ако пилетата нямаха пера, щяха ли да се казват пилета? Примерно. На всичко отгоре имах на густа да се пиша брата на Айнштайн. Просто защото щяха в Сан-Франциско. И да им се натърса и да съм брат, аз не знам никакви пари, трябва да ме оправят тук. Първо аз исках, като човек, който го гледа, исках да знам откъде тръгва това нещо за космоса. Откъде тръгва тази любов към физика. Към... Дори преди малко направи майтап с баща ти, че ти обяснявам нещо по математика. Мен баща ми обясняваше как да бия фалове. Нали? Най-вероятно някъде оттам идва. Но, тъй като това не си го пусна публично, можем ли да говорим за тази твоя страст? Да. Добре, кажи ми тогава, ето това е въпрос. Откъде идва тая твоя любов и това любопитство към космоса и защо тя стига до депресия? Ми, защото аз още от малък исках, не знам, чувствах се, първо исках да стана каратист. Аз съм бил съм на 4, защото имаше една книжка с картинки вкъщи. Пусни климатика на студено, че па... Да, сега се стоплихме. Да, да, стоплих. И... Отказах се от тая мечта, аз исках да си отворя някаква карате школа. Верно? Да. Па това е яко, откъде се запали. Не знам, но после имаше в Даскало... Това в Горна Оряховица ли да, се случва? Да, четвърти клас човек. И имаше някаква програма, където може да отидеш за 2 месеца в Шаолин. И аз аз се побъркам. В Горна Оряховица в Шаолин. В мечтите си съм такъв, да, с мама, защото ми трябва да се предложител. Как ще тръгнеш сам? Тя ще дойде, аз стоя там. С мама в Шаолин. И ще чупя неща. Давай. Отказах се от това нещо. И после почнах да... Физиката ми става много интересна и почнах... Как па се чупат? Чакай да... Да. Да го смете как се чупат. Да. После почнах... Просто физиката да ми е интересна. Химията не е чак толкова, обаче разбрах, че те са заедно. Да, и съм такъв, да му се не знае. Отиде и после, примерно, такъв гугълвам заплата на физика. Я да видим, има ли смисъл? Трябва да си обясниш някакви неща. Защото едно... Естествено. Бях така. Да, бе, то беше отдавна. Така, взимахме по особен начин кабелна телевизия. Кабел. Това нищо не е. Не. И ток, и кабел, всичко се взимаше. Кражба до де може и това е. И имаше така, примерно 100 канала да. Чуждестранни. Да. И имаше 3 канала на Discovery. Discovery нещо си, Discovery Science, Discovery да. Edisquo. И те даваха Meatbusters един след друг. Ага, точно така. Да, и тук говориш за това. Много се заребих да. По Meatbusters. Те им бяха някакви идоли, брат. И сега от това да ходя в Шаолин, ще ходя в Сан-Франциско и да им се натърса и да съм брат, аз не знам никакви пари, трябва да ме оправят тук. Оправят с мене, чуваче! Не, не, това. И... И супер така заребен от тях, че просто физиката е някакъв по-интересен начин. Ако сте гледали, те ползваха от балистичен гел. Да, правих, човек правиха. Да. Да. Аз как правих се същото, само че в една купичка си правих с желатин. Викам, бао, откъде си взема желатин? Не съм сложил достатъчно. То стана като желе просто. И тяхното беше като цемент. Кое е? Човека ли? Балистичният гел. Да, той беше с дебелина на кожа и с всичко. Да, беше доста реалистичен. Ма имаха име на този човек. Не си спомня как го беха. Бъстър ли не, беше? Не, аз имах бъстър, обаче той беше от хартия. И го фърлях. Да. Не, мисля, че истина беше. Аз съм бил побъркан, брат. Мисля, че сме огледали това доста. И? И ти си направи с животинче. Да, направи с животин една купичка да видя да не мога. После щях да се спра на лицето. Обаче викам, аз как ще дишам, чай малко тук. Чай да спра преди да съм почнал. Аз ще покажа как. Дай ми маската от капките. На мен са ми го правили това.
Това как става, брат? Брат, слагат май... клечки. Не, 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 брат, всичко ти изливат по тебе. Това си е майка ти джаз. Слагат ти едни клечки за уши в това. Ето, виж, това е. А отвътре е с балистичен гел. Да. Е, това е от капките. Правят ти от това нещо. Това съм бате, но е deep shit, разбираш. Има си го запазих. Но виждаш ли, след като те сложи ти си вътре, брате, и след това те увиват целия в гипс, това е от гипс. Да. Значи аз съм бил отвътре, смятай. Да. Слагат ти тук в носа едни клечки за уши, за да може да дишаш по някакъв начин. Ти все пак дишаш през това. Остата нищо, братле, така се така остава. Поливат те с едно зелено, брат. Размазват го хубаво по всяка гънка на кожата ти. Да, то устните ти ги е хванало. Всичко, мафака. И те остават да изтине това половин час. И знаеш какво става вътре в този гипс? Клаустрофобия. Тежка, брат. И знаеш какво правиш? Но са си клетките. Нищо копнеш, не мога да правиш. Цяло ка... Клаустрофобия. Просто побърква. Защото ти не осъзнаваш колко често искаш да пипнеш лицето си, брате. Или да го мръднеш, да стоиш, нещо да кажеш така. Постоянно почва нещо с ръбите. Не го осъзнаваш в обикновения живот. Дай го там на пепел. Не го осъзнаваш. Като половин час ти го отнемат, брат. Да, чайце, спочешата не са да съм благодарен. Брат, всеко е. Поудяваш, брат. Поудяваш. Добре, че не си се провал сам, брат. Защото да си се отрепал. Аз си на ръцете си исках да правя. Да. Такъв, викам, ай, на главата няма как да стане, ама на ръката и какъв да бъда. Примерно тъмп зъб или среден пръс, ама среден пръс някакво грубо, брат. Значи, че няма се изкепят, да бъда рокер. И до там спях. Бръкна ли? Не, аз не можах да го измисля. Просто... Формата ли? Не, на 13 години не можах да измисля как да се случи това нещо. И баща ми взе от практикер едни формички, където са, примерно, джуджета. Да. И си сипаш той като презерватив, си сипаш вътре, после се втвърдява и после го обръщаш и, да. И е фигурка. Да, и ти всъщност откри създаването на лед, на купчетата лед. Те са на същия принцип. Да. С този физически опит. Да. Физичен. И... Разкажи ми за след това. И ти запалваш се по тия пичове. Да, човек. Но тогава беше времето на форумите. Да, верно е. И ние вкъщи нямахме. Това е било към 2008. Ние вкъщи нямахме компютър и интернет. Компютър. Както всички. Да, имахме лаптоп, който беше там на заведението, което нашите имаха. При тото. Да. Меха нашите. При нашите. При нашите. И там връщам се от училище и гледам, о, някой дали ми е писал на темата. Форума. Брат, е някаква много тъпа тема, брат. Аз съм на 13-те, е такива, този физичен закон, аз съм такъв. Ако пилетата нямаха пера, щяха ли да се казват пилета? Примерно, някакви такива виписи. И те отдолу ми сипват, примерно, какво правиш тука? И на всичко отгоре имах на глуста да се пиша брата на Айнштайн. Просто защото... И те ми казват, какво правиш тук? И аз съм, ако искаш да знаеш, аз съм от България. И не знам английски не ми е... първи език. Аз така, че съм много умен, просто... Просто на английски е зло. Да, както иде. И после го закриха, това, в смисъл, закриха не моя профил, не съм правил някакви мизери. Да, ама си накарал целият форум да го закрия. Закриха форум, да. Може би, тук много безполезни неща се пишат за shutdown. И... Даже няма някакви архиви, човек, аз просто искам... Кой е този форум? На Midbusters, ама той го няма вече. Ти в техния форум? Да, бе, човек, аз в официалния форум, където те си и имаха сайт. И ти е готова двамата, и това го махне. И те оттам понякога взимаха и правиха епизоди. Да. И аз викам, не, край туша, аз тук фанах темата и са пилетата, ако няма някакви такива неща. Отказах се от тая мечта, защото... Ма същата година или малко след това е как? Не, година и нещо примерно продължи да. Това. После не бях много сигурен какво искам да правя и когато там в гимназията горе-долу, към 10-ти клас, реших, че искам да се занимавам с кино и бях такъв, аз мога да направя филм за физика и пак да се изкарам тази... Той се сърбеш от себе си. Да.
И така, това много добре ми се отрази, че почувствах се спокоен, се едно всичките пътища, които съм можел да, да поема. Си ги докоснал, да. Да, има някак в бъдеще пак да се върна там и да реализирам по някакъв начин.